Технологиите са твоя свят. Следват порива ти. Забавляват те. Изпълняват желанията ти. Hey, BMW, where can I park? Водят те към целта ти. Не технологиите управляват. Управляваш ти. Новото BMW серия 3. Нещо вкусно. Нещо вкусно. Май тя иска да види нещо. Хрупкави извивки за наситен вкус. Нещо вкусно и за вас. Рафъл с паприка. Най-страшният чипс. Ама аз съм по-страшен. Рафълс с най-много паприка. Най-хрупкав и най-плътен. Седмица на дома в Емак. Избери си помощник като пералния със сушилния Samsung за 799 лева и на изплащане без оскъпяване за 6 или 10 месечни вноски се кредит. Емак. Нека бъдем честни. Не живеем на най-доброто място на света. Друга да има по-високи планини, но в горите им не се чува нашата тишина. И градове по-хубави има, но чужди. Разхождаме се по улиците им, а уютът ни чака да се върнем вкъщи. И не всички знаят, че ни има, но ние знаем, че ще ни има винаги. Защото научили сме се в трудното да сме един до друг. И колкото и по-добро да има, да знаем, че няма по-добро от доброто тук. Търсите комфорт? Пробвайте новата Цева Делукс. Нашите абсорбиращи зони са по-меки от всякога. Осигуряват удоволствие и комфорт на вас и на тези, които обичате. Цева Делукс. Нежна грижа, по-добър живот.